Здравейте, YouTube! Аз съм Цецо 255 и днес ще ви обясня как да играете в FIFA 10 мултиплеер. Трябва да си изтеглите самата FIFA 10 от Замунда. Няма да има линк към описанието, може да си напишете сами FIFA 10, а пък в Google трябва да напишете Download Game Ranger. Благодарение на тази програма Game Ranger може да срещнете своите приятели и да ги добавите и да си чатите. Това е нещо като Skype, но трябва да си го закупите. Аз съм на най-ниския ранг, не съм го закупил. Както виждате, имам 11 приятеля, всички са офлайн. Тук пише, ако имам онлайн. От тук примерно натискаме Вайло 2015, Fint Usher и те търся. Пък така мога да си чатя с него, но сега не мога да ви покажа, защото не са на линия. Както виждате тук, излизат на FIFA 10, на FIFA 11, на FIFA, на на Терария и на Yu-Gi-Oh, но аз не искам. Примерно, вие сте избрали стайл. Натискате върху нея и Join. После ви излиза нещо и натискате OK. Ако искате да хостнете, натискате това. Хост. Избирате играта, колко играча да има. Пишете, ако искате description, ако искате си пишете парола. Натискате OK. И вече имате стая. Натискате тук Continue, то е и за джойнването. Да, това е стаята. Аз няма да играя. Натиска админа на стаята Start и така. Да знаете, тази програма се изисква за средно силни компютри и силни. Може и за слаби, но дано ни велаки. Тук имам много неща. Усер профил, никнейм, реал нейм. Малко трудно се прави регистрация, но сигурно ще се справите. Аз тук имам FIFA 10. Имам FIFA 10, ето го и програмата, емблемата й. Има Minecraft, Paper Please, Internet, Terraria, Villagers and Heroes, Technic Launcher, Dragons and Titans, Spiral Knight, Mythic Quest of Epic Loot и имам емулатор, който ми помага да играя Покемон, който е супер полезен. И след този клип мисля да направя втори как да си инсталните мод. Но може и да не правя, защото има мега много туториали. Както виждате, тук има песнички, които са шибани и такива. Ето го Steam. На мен най-ми харесва как се правят печки в Minecraft. Как се прави. Примерно, вижте, да си го изгася Game Ranger. Тук слагате печка, тук хопър, тук чест и отзад печката хопър. И тъй правите колкото печки искате, правите си честове и те дропват направо, като се изпече всичко, дропват го в чест. Това ми харесва. Не е много трудно, не е много лесно, но си е лечат. Тук виждате основно всичко. И това беше за този епизод, дами и господа. Днес снимахме на как да направим, как да играем FIFA 10 мултиплеер. Това беше от мен. Ако искате да снимаме заедно, пишете ми в YouTube. И това беше от мен и чао!